Здравейте, мангали! Аз съм Петканчо, аз съм Багер Бананче и с мен е Алекс Бананамин. Аз съм иначе Гръгонок BG Gaming Channel и днес ще излъчим нашето предаване, казва се Мангал BG. Здравейте! За тапки с... Не бе, това е нашето шоу, дулто. Значи тук малко се погаврихме в този сървър. Вижте тук на иллюминациите. Тон-то! И тук долу... ти не си ми щупил иллюминацията, че ще превия. Е тук малко над нас има да не ни вали, добре? Аре бе, това цвете ще се напикара там. Аре, идвай тук бе! Къде си бе? В това. Къде си бе? Аз вече се седя. Бе. Здравейте, аз съм Багер Бананче. Аре, влизай бе, мангал! Аре, влизай бе, мангал! Чупих тук студиото, чупих този телевизор. Ти си млад меренджи. Здравейте, дами и господа, аз съм Кинефчо и в момента седя на Кинефа. Чай, че този тук да мене ще се насере, бе. Добре, аре стига. И така, здравейте, днеска ще коментираме, днеска сме в новините. Значи, днеска Пешо кебабчето са блъснало с Иванчо Кюфтето и станало едно просто мола и са така мазнина навсякъде. Да. Така с... Сега чуйте новините. Сега ще ви представим как са се сблъскали и те. Ела тук ме в мангал. Ето така са се сблъскали и те. Чакай, дъбни се назаде. Карали са коли пени, напушени с кебабчета и изведнъж станаме това. Пуу! И те така, един ден отишъл в земята, за жалост. Добре, да продължим с нашите пусти новини. Така, след това ще ви покажем нашите фокуси. Сега аз ще кажа моята новина. Да! Има една време чайка, бла. И продължаваме, да. Чайте, че ми се отиде до Кинефа, дами и господа. Чакай, тук отиваме на Кинефската. Ето ги фокусите тук. Чакай да покажа Кинефа, който аз го построих. Много е красив. Само за персонала на Дисплот. Сега ще говорим за политиката. Чакай малко, аз стоям да сера тук. Ела тук да ме гледаш как сера. Няма. Ами поне ще чуеш. Чакай да пробвам този Кинеф дали е добре. Аз съм от поддръжката. И много само. Дами и господа, сега пак се връщаме в новините. Ти върна ли са? Ма гледаш как си рае, мангалей. Добре, иначе да ви кажа, днеска се е случила газова бомба, преди малко някакъв техничар там пробва Кинефите. Дали са и той е толкова спръднал, че просто, дами и господа, ни моя. Това е той, дами и господа, това е той. И ще ти пръдна ки елитнеш на там, бе. Аре, готов ли си? Ще ти пръднаш елитнеш, окей? 3, 2, 1. Дами и господа, за жалост, моят асистент умря. Но мога да ви покажа! Сега сме с фокусите на Петканчо сирената. Шегувам се. Иначе хора, тук аз трябва да се измъкна без той да ми пипне. Апа, чай, още не сме почнали фокуса. Чай са. Всеки случай ще махна от плота. Не, бе, мангале. Еми така няма ми се получи фокусчето. Значи сега, готов ли си? Да. Давай. Значи, затваряш ме. Сега трябва да се измъкна. Гледай какъв млад ми е ринджей, тук се явява по служба. Чайте са. О, той е велик, дами и господа. По-добър фокусник няма. Виж какво направи, гледай ти, можеш ли е така, виж какво направих аз, гледаш ли ме? О, това между другото ти прави спи 10 веднага, виж, гледаш ли ме? Виж, ето тук просто стъпи и направи с едно двойно джъмп, обаче с двойно... Да. Добре, аре, ела пак новините. Тан-тан-тан! Тан-тан-тан! Тан-тан-тан-тан! Аре бе, мангал.
И продължаваме така. Имало едно време, сега ще ви разкажем една история. И на овца, тя умрала край. Не, имало едно време един сюнгер. Той бил много мощен, викали му Спонджи Ди Боб. Викали му Спонджи Ди Боб. Чакай да разправим история, Манго. Изведнъж той за жалост нещо му станало. Аре бе, ко го махаш? Щайба. Ед го Патрик. Не, това не е Патрик, гале. И дами и господа, това е Патрик и приятеля му Путка Боб. Така. Значи това е приятеля му Путка Боб. И като чакай бе, стига бе, Манго, да не дойда. Не пипай са. Тук какви са тия мангалски? Чай са, между тях се появила катерицата Кандис и те почнали да я чукат изведнъж. Чай да си намеря каялата вълна. И това е подката Кандис. И виждате между двата хоя и става е така де факто. Добре, накратко. Тройка. Не бе. Тук сладолет. Сега се появява и господин Рак. След малко и Сепия. Ед го Сепия. Здрасти, дами. Сега ще ти покажа един мой приятел. Гледаш ли го? Чай да му направи личицето. Много трудно се строи тук, дами. Ед го Планктон. Чай, къде? Ед го Планктон. Чакай, рисуваме, бе! Малко време с рисуване на Багер Бананче! Здравейте, деца, днес ще рисуваме като най-големите мутрички. Сега рисуваме един черен негър, после ще ви кажа името, даже ще го прочетете. Чакай са. Да го ограда. Сепия! Аре бе, стига, ганяр. Виж, Планктон. Планктон всичко се вие. Аре бе, точно тук, що лаги така е. Аре бе! Чай са. Дали ще познаете какво е това? Сега ще играем на седни богат, стани беден. Пръдни космат. С Ники Трънчев. Мръдни оттам. Аз съм Ники Трънчев и това е Пръдни космат. Не бе, аре сега. Значи, това е седни брадат, не бе, седни богат, стани брадат. Не бе, измислих го, готов ли си? Да. Значи, здравейте хора, вие участвате в новото шоу, което се казва... Не бе, седни богат, стани магнат. Магнет. Ти наварваш се на лигата. Здравейте, дами, майка ти ще да. Чай, помогни, бе. Чай, това е много красиво лице. Ти наварваш се на лигата. Аре, нали знаеш, пускаш една музика на 3, окей? Ама още не я пускаш, окей? Значи сега ти казвам кога да я пускаш. Изчакай, че ми заби компа. Заби ме компа, ринга. На мен ми се оправи. Боб създеле.
Това днес един от класа ми вика, нали, вика, че Некът пръднал и вика, че Боб много днеска Боб е ял. Какво прави, мангал? Нищо! Сиромах! Багер, бананче! Викам са, Граго! Викам са Багер, а ти си бананче, ти коса. Аре, аз ще си прекръстя канала на Багер вече. Защо? Защо? Ела да видиш моето творение, дали ще го познаеш това. Чай тук да туря една табелка в гърба му. Ти ще му и газа. И така, дами и господа, надявам се клипа да е хареса. Абе, не сме свършили, трябва да го познаеш това. Не мога. Ти ще ми газа. Значи, Знаеш ли какво е това? Знаеш какво е това? Ти не си го щупил, бе, манго. Да ти кажеш ли какво е това? Ти не го позна. Сега, обърни се, ще видиш какво е. Ето. Аз не го виждам. Прочети. Са. Прочете ли го? За шанс. Бат Георги. Еми да, нали колата е зелена. Значи, сега ще ви покажем и последното шоу. Идваш ли? Аз съм. Изчакай малко. Давай, пишеш ли? Аз съм. Майка ти. О! Виж какво написах. Къде се бе? Добре. Аре хора, надявам се... Не, чай, трябва да покажем последното шоу. Гледаш ли го? Не мога. Гледаш ли сега? Аре, пей го. Та-та-ра-та, та-та-ра-та, та-та-ра-та-да-та-да-да, да-да-да-да-да, да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да. Мръдни малко е. Да. Ще го готов ли си с това? Да. Добре, сега ще ти кажа кога да го пускаш, окей? Мръднил е! Изчакай. Само теб чака цяла България, аре бе! Вземи да мръднеш, бе! Готово, бе. Евалата, брат си. Чай, колко прат. Айде. Аре, аз свършвам. Ето го шоуто. Бързо. Гледаш ли ме? Пускай, не, пускаш ли го това? Не, още не го пускай. Не, готов ли си да го пуснеш? Да. Готов ли си? Значи, чакай първо да си направите имите така. И сега. Влез в тази кабинка. Влез в кабинката, бързо! Значи, дами и господа, в момента ще му направим един познат на всички евент, но не чак баш на всички. Селски евент! Той го знае, разбирате ли. Знам, че вие го искате, нали? Знам, че всички искате този селски евент. Тъй, че, искате ли го? Сега! Пусни го, бе, мангал. Пуснах го. Случвало ли се е някога да сте нобар и да се чувствате нобар в лига? Да. Да.
А случило ли се да някаква наковалня да е паднала върху? Главата, бе. Значи хора, това просто е уникално. И гледаш ли сега изненадата? Гледай я. Да. Чакай, да. Да. Аре, още. Пусни ме! Моля те, не излизай за малко. Да! Телепортни се, ако трябва до мене. Не мога! Можеш. Да го разрушавам! Значи, просто сега ще... чакай, ще не излизай. Това ми е изненадата. Прати двоен ред. Айде, ба! Случай! Тоталното се пуши. Версално Барлиана лига. Не го чувам, дали знаеш това. Прой се да се измъкнеш, телепортни се до мене. Не мога. Аре бе. Не го чупи, моля те. Значи това е, дами и господа, аз му викам къщичка от наковални. Аре бе, не мога да се телепортирам. Ще го чу... Ме. А? Заби ми, да скарам от сервера. Значи хора, просто чакайте да си довършим къщичката. Аре, влез вътре, близ. Абе, не мога. Аре, чао. Аз бях Алекс Банана Мен. Аз бях Грегнок BG Gaming Channel и искам да ви кажа, че това е нашия общ ченъл. Викаме му Багер Бананче, защото така се казва. Викаме му Багер Баганче. Багер. Защото така се казва. Ако искате още такива клипове, пишете в коментите, байна. Нали си нобар, бе? Не го чувам пак. И до скоро! И до скоро, хора, това беше всичко от нашия канал. До нови срещи! И също така, Субскрибете ни канала, ако искате, и това беше всичко от нас. Бай!